Трансплантациите у нас са намалели драстично след началото на пандемията. Какви са причините? Защо страната ни е на последно място по брой донори в Европа? Ще говорим сега с Пенка Георгиева от Пациентска организация Заедно с теб и Евгений Георгиев, председател на Алианса на трансплантираните и оперираните. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Да започнем с това. Само пандемията ли е причината за да имаме драстично намаляване на броя на трансплантациите у нас? Пандемията в никакъв случай не е причина. Тя не е и основна причина дори, защото е факт, че плановите операции бяха спряни в началото на пандемията за месец-два. Не говорим за трансплантации, изобщо за операции. Така че бездействието на държавата в тези последната една-две години, безхаберието, откакто бившата агенция по трансплантация стана една дирекция в Министерство на здравеопазването, доведоха до това, че няма никаква информация, няма работа с донорите, няма информационни кампании и следствие на това трансплантациите намаляха. Тоест липсата на отговорност от държавата. Действа се кампанийно. Преди известно време се оплаках на заместник-министър Жени Начева, че не се случват трансплантациите, следствие на което имаше отчитане на дейност на един европейски ден по трансплантации. Сега се оплаках на служебния министър доктор Кацаров. Следствие на това виждаме, че сега има активност. За съжаление, ако ние си замълчиме, тази дирекция пак ще затихне. У нас съвсем ли са замразени трансплантациите и как стои въпросът с трансплантациите в Европа по данните, последните? Последните данни от Европа, че 2020 година, в сравнение с 2019, са намалели с 20%. Тук съвсем затихнаха, което, пак казвам, е причина държавата. И това, което всъщност се случи тази година, 21-ва, да имаме 11 донорски ситуации, се дължи единствено и само, според мене, на това, че майката на едно момче, на 23-годишния Данчо, който се нуждае от сърдечна трансплантация, излезе по медиите с призив. Тоест, мисля, че чисто човешката страна трогна хората. Разбира се, тук безкрайната ни благодарност е както към координаторите, които са единични в България, работят 3-4 координатори от 30, другите бездействат, защото държавата не ги мотивира. И благодарността ни е към лекарите, трансплантолози, които спасяват човешки животи. Основното ви настояване е всъщност дирекцията по трансплантации да се върне отново в формата си като агенция. Като агенция. Защо? Какво ще подобри това? Какво беше по-добро? Когато беше самостоятелна агенция, имахме регулярни срещи с тях. Работата се върше доста по-добре и беше видно, защото беше много висок броя на трансплантациите. Извърши се една обемна дейност голяма, която да подпомага това да се промотира трансплантацията в България. Ходяхме по училища, разнасяхме брошури, дипляни. Постоянно имаше и по телевизия, и по медии, навсякъде се говореше какъв благороден акт е това да бъдеш донор, да се извърши тази трансплантация и нещата вървяха много добре. Много е важно кой ще бъде ръководител на тази агенция, като за начало това трябва да се види. Той човек трябва да бъде сърцат, трябва да бъде запознат с тия неща, да не дойде отвън някой, който просто ще си взима заплатата наистина, сам. Каква е сериозната разлика? Сега съм сигурен, че ни гледат хора, които работят във въпросната дирекция. Едва ли те работят там, за да вредят? Какво според вас е променено, така че преди се е случвало нещо позитивно? Явно ръководството. Аз не мога да кажа, че си малки заплатите. Не знам какви заплати взимате, не се интересувам. Но явно начинът, по който се ръководи тази структура, в момента не върши никаква работа. И това нещо го виждат 1016 човека, които чакат за трансплантация и много от тях гаснат в момента. И по тази причина ние трябва да търсим основно там причината в тях. Това, че има няколко координатора, които работят, имена няма да споменавам в момента, не помага да се увеличат трансплантациите. Просто всичко е... Другото, което е във всяка една болница, която има координатор, е редно координатора да си има обявена длъжност, която да бъде координатор и да не се съвместяват дейности. Знам, че са малко анестезиозите в България, но все пак трябва да се отдели едно място за този човек и да върши само тази работа. Просто да им дадат повече пари. Като споменавате координаторите, настоявате също така те да бъдат на отделен щат. Точно защото така. Това е важно. Защото като го извикат на операция някъде и в същото време от бърза помощ му подадат човек в мозъчна смърт,
той трябва естествено по-бързо да си види операцията, защото там в момента спасяваш човек. Докато там трябва да разговаряш с близки на донор, да ги убедиш какво трябва да, нали, как трябва да се свърши това да стане донор, техния близък. И това им обърква цялата работа. Просто щат за самия координатор самостоятелен и да не върши друга работа. Просто това е. Да е в постоянна връзка с бърза помощ, с каквото се случва, с реанимации, където по места, и този човек естествено на края на месеца да отиде при директора на болницата и да отчете какво е свършил. И не само пред него, а пред агенция по трансплантации. Всеки един донор наредно, един път месечно, да вземе да си напише една докладна какво е свършил. Госпожо Георгиева, това, че има забавяне при нас и намаляване драстично на трансплантациите, това ли е основната причина да се търсят повече трансплантации в чужбина? Аз мисля, че трансплантациите в чужбина се случват трудно, защото техните граждани на съответната страна са първи в списъците, т.е. ние сме последни, т.е. българина. Това, което прави лошо впечатление също, в България по наше настояване законодателно се промени, се въведе, се разреши така нареченото кръстосано донорство, за което наши хора, българи, ходеха в Турция, тъй като в Турция беше законово разрешено. Примерно, брат и сестра, един е донор, другия се нуждае от бъбрек, но са несъвместими, могат да си сменят бъбреците с друга двойка, които са примерно съпруг или съпруга. Да сте чули нещо да се говори в тази посока в България? Тоест, пак липсва тази дирекция, тези служители да разяснат на хората, че това може да се случва и в България. Нашите лекари са перфектни. Те могат, те знаят, те се справят. Липсва информация. В тази връзка имаме ли достатъчно специалисти и добра апаратура за извършването на трансплантация на нас? Да, имаме достатъчно специалисти. Аз бях член на Обществения съвет на Фонда за лечение на деца. Единствено сме изпращали с голямо желание по препоръка на специалистите деца за трансплантации в чужбина, тъй като при децата ние нямаме мултидисциплинарни екипи. При тях е доста по-сложно. Докато за възрастните, поздравления за всички трансплантолози, за всички екипи, които са около реаниматори, около трансплантацията, наистина са перфектни нашите лекари. Те се ползват с нашето доверие. На финала, след този скандал, на който бяхме свидетели всички в болница Лозенец, какво се промени, какво се подобри от ваша гледна точка? Аз мисля, че нищо не се промени. Ние очакваме прокуратурата. Това, което ни притеснява и пак бих коментирала тази дирекция, нито една трансплантация в България не може да се случи без административното разрешение на дирекцията по трансплантация. Защо те са мълчали? Това уронва доверието в трансплантациите, в донорството. Това са едни служители, които наистина трябва да бъдат разследвани и да се прецени имат ли вина или нямат, според съобщението от министъра на здравеопазването. Финално много накратко да кажем как ще има въпросът по отношение на лекарствата за трансплантираните. Безплатни ли са те? Основните лекарства, които са за отвъргане на органите, така наречените имуносупресори, в момента са безплатно. Но абсолютно всички останали, които ние взимаме в момента, се заплащат от нас. Лично при мен са около 150-180 лева. Всеки месец аз плащам от джоба си. Пенка Георгиева, от пациентска организация заедно с теб. Евгений Георгиев, председател на Алианса на трансплантираните и оперираните